Здравейте, приятели! Днес искам да споделя с вас още красотийки, които направих за идващите празници. Това е картичка във формата на сърце. Има букет цветя, има перлички, камъчи. Следващото по-малко сърце е направено пак с цветя и с акрилен маркер съм отбелязала сърцето. Всичко е дизайнерска хартия. Тук пак има цветя с перлички. Всичко е залепено с силиконов пистолет. Има триизмерна розичка, която задържа сърцата да стоят изправени. Ето, хваща се така и се изправя. Следващата също се изправя. Следващата също се изправя и стои изправена. Ето така стои цялата картичка. Тя ще ви я покажа и отгоре. Ето така стои цялата картичка. Да. Това ми е първата картичка. Втората ми картичка е направена с пеперуда, с ангелчета и листенца, с розички. Това е с пънч. Тук съм сложила свой печат. Това също е с пънч направено. Тук пише лов. Тук има букет цветя с катинарчето на сърцето на любимата и с една игла, която аз съм направила за празниците. Картичките са хубави и стават и за всякакви празници. За първа пролет, за баба Марта, за празника на влюбените. И самата картичка се хваща така и се изправя така. Стои дори като рамка. Тук долу има вестник, на който пише какво означава любовта. Има пак 3D рози, съм изрязала. Тук All of my love. Пак бебе рози има тук по този начин. Има пеперуда. От долната страна с паус. Отгоре с пънч на Марта Стюърс и перлички. Това ми е втората картичка. Ето я. Иглите, които правя, стик пинс фактически, ето ги. Аз си ги правя самичка и ги слагам на картичките, защото за мен са много красиви. Ето и още една, която съм направила с пеперуда. Така. Следващата ми картичка е пак изелкарт, която по същия начин се изправя. Да, тук има букетче, има катинарче за сърцето на любимата и ключ съответно за сърцето на любимата. Горе има пеперуда, долу има розички, по същия начин направени като букетчета и тук с акрилен химикал съм написала love. Хартията е обработена с ембозинг пудра, дизайнерска хартия с пистолет и пудра съм я обработила. Картичката е страхотна. Ето, може да я видите така. Тук имаме още един вариант на същата картичка, нали? По същия начин и тази вече с... Тук може да любимия да се напише пожелание, ако иска. Тук пак има розичка. Само, че тук по този начин съм скрила букетчето. Така, и тук са катинарчето и ключето за сърцето на любимата. И тук има перлички във формата на сърце. Ето, самата картичка как изглежда. Така. И моите картички
Мога малко така да ги доближа, за да ги видите всички. Така. Ето. Вижте каква красота съм сътворила днес. Който иска, може да си поръча. Който иска, може да си изкаже мнението. Харесвате или не харесвате. Може да ми задавате всякакви въпроси. Ето. Това са моите красоти, които сътворих днес. Благодаря за гледането.